на тържествения вход в Йерусалим, с какво веселие и радост, за да се изпълнят думите и пророчеството на цар Давид, който казва: от устата на младенци и кърмачета ти, Господи, си стъпнил похвала. Колко ли по-голяма ще е тази възхвала за Христовото възкресение? Ще чуете пасхален канон на свети Йоан Дамаскин от дечицата в стихове и песнопения. Готови ли сте, деца? Три, четири. Ден на възкресение, нека люда да сияем. Пасха е Пасха Господня, защото от смърт към живот и от земята към небето Христос Бог преведе нас, които пеем тържествена песен. Дойдете да пием ново питие, не от неплоден хал, като дейно източено, но от нетления източник, вликнал из гроба на Христа, когото се отпреждава. Озарения пророк Авакум стои пред нас свещено бдение, подобно светещ ангел, викаш с пронизващ глас. Днес дойде спасението, защото възкръсна Христос Самогъщият. Рано утрин да поздравим и вместо миро песен да принесем и да видим Христа, слънцето на правото, което всички озарява с живот. Слънце Христос преизходи на земята и се дължи вечните заложби, които държаха окованите. И тридневен като Йом Учител възкръсна от гроба. Този, който избрахме носител в Христа, като стана човек, страда като смъртен и чрез страданието облече смъртното в нетлена красота. Единственият благословен и препрославен Бог на отците. Моя избраният и сия ден, първия ден на седмицата, цар и Господар. Празникът на празниците е тържеството на тържествата. Трябва да благославим Христа до веки. Ангелът извика на благодатната: чиста дево, радвай се, и пак ще кажа радвай се. Бог си възкръсна пред него на гроба и мъртвите възкръси. Луда веселете се. Христос възкръсна от мъртвите, с смърт, смъртта и разрушението на тези, които са в гробовете живот дари. Пасха постигна 10 поради. Пасха нова света, Пасха тайствена, Пасха всепочитана, Пасха Христос Избавител, Пасха непророчена, Пасха велика, Пасха на верните, Пасха, която отваря райските двери, Пасха, която освещава всички верни. Да се радва небесата, да се весели земята. И целият свят, видим и невидим, Празнуваме празника, защото Христос възкръсна нашата вечна радост. Макар и в гроб да слезе, о безсмъртни, ти обезсили силата на Адама и възкръсна като победител Христе Божия. И на жените мироносици извика: радвайте се. И на твоите апостоли дарува мир, а на умрелите даде възкресение. Възкресения ден просвети ся людие, Пасха Господня Пасха, от смерти до жизни и от земли к небеси. Христос Бог нас преведем, победно и упоющия. Критите пиво пиено горе, не от камене, не плотна чудо дело е, но не тления източник, изгроба от душа Христа, след живот предаеша. На божествени страни, Богу глаголи вявамо, да стане с нами и покаже светоност на ангела, яко глаголюша, не спасение
Да ви представим Лора, Петко, най-маличкият ми участник.